Днес ревюто е много специално. Колко пък да е специално? Ами, за да се случи това ревю, беше нужно да минат 6 години. И сега ще обясня какво имам предвид. Днес, благодарение на нашите приятели и партньори от ardes.bg, ще разгледаме чисто новата G309 от Logitech. Защо 6 години? Ще разберете след малко. Но това, което може да разберете сега е, че може да пазарувате в ardes.bg с намаление, като използвате моя промокод HVN. Промокода важи за всичко в сайта, стига вече да не е намалено. Тук, в лявата си ръка, държа Logitech G305, която излезе 2018 година. А тук, както видяхте, държа Logitech G309, която излезе тази година преди няколко месеца. Предшественика и новото поколение ги делят 6 години. Ще започнем, както по традиция, с анбоксинга и какво ще намерите в кутийката на този нов мишок. Имаме печатни материали, гаранции. Опа, тук се показа нещо интересно. Това са допълнителни лепенки за по-добър захват, ако имате нужда. Ето го и самия мишок, който идва в доста приятна. Между другото, за първ път виждам такава чантичко-джоб. Ето го и него. Оха. В комплекта получавате и батерия. Донгъла с удължител. Някои хора, между другото, не знаят защо има удължител. Удължител е, ако случайно компютъра ви е по-надалече, под масата, под бюрото или под каквото иде. Идеята е, че колкото по-близо ви е самия донгъл за мишката, до самата мишка, толкова по-хубава ще е и връзката. Така че ето, по този начин се инсталира донгъл в удължителя и това влиза в компа и това го слагате колкото се може по-близко до мишката ви. Но това е общо взето, което идва в кутията на Logitech G 309. Logitech G309 разполага с Hero 25K сензора, който има до около 25 000 DPI, който въобще аз съм сигурен, че много малко хора от вас използват, но ако го използвате, имате го. Интересното обаче е, че този сензор, който е на новата G309, преди се помещаваше в Super Light версията, старата, която излезе преди 4 години. Сензорът разполага с максимален пулинг рейт от 1000 Hz. Разбира се, няма как да не минем без чисто новите хибридни оптико-механични свичове от Logitech Lightforce. И защо са толкова добри? Защото правят така, че оптико-механично хем да не се износват супер много, даже почти въобще, и минимизират лага и забавянето до минимум. Сега ще преминем към една от по-обсъжданите теми за тази мишка и това е нейното тегло. По принцип, предшественика се славеше в това, че хората правиха абсолютно всякакви извращения от модификации. 3D принтираха се изцяло нови корпуси, правиха се модификации вътре по самата мишка, само и само да бъде намалено нейното тегло. Тук имаме тегло от 86-7 грама с батерията. Но сега, ето тук става големия спор, защото Logitech рекламират тази мишка като 65-6 грамова мишка, защото, както може да видите отдолу, разполагаме с PowerPlay. Това е технологията на Logitech, която ви позволява чрез маус-пада ви, вие да зареждате тази мишка без тя да има батерия. И по този начин тя става доста по-лека. Това тук си има както предимства, така и недостатъци. Едно от основните, както може да се види, е, че PowerPlay, самия маус-пад, е доста малък. Така че ако сте от тия хора, дето ви трябва половин бюро само за маус-пада, това няма да стане. Може би е крайно време Logitech да помислят на това. Може би малко по-така обемист маус-пад. Примерно. Но другото, което може да направите, е да смените оригиналната 2 пъти А батерия, която идва тук, с литево-ионна такава, което ще свали около 7-8 грама, което не звучи много, но се усеща като много. И също така, ако сте абсолютен маняк на тема тегло, искате възможно най-малкото нещо, винаги може да махнете капака, винаги може да махнете много неща от тук. Хората пробиват дупки, правят луди работи, правят с такива мишки, само и само да свалят грам 2-3. Така че в една перфектна ситуация, ако използвате PowerPlay функцията, мишката ви е около 65-66 грама. Ако използвате общо взето стандартната форма и корпус с литово-йодна батерия, може да свалите около 7-8 грама, т.е. 79, 78, нещо такова. Също така имаме функция за свързване с Bluetooth, което е едно от новите неща. Не знам защо и по какъв начин някой би ползвал тази мишка с Bluetooth, предположение, че имате Lightspeed технология, нали, с донгъл и така нататък. Може би, ако сте на някакъв лаптоп и много бързате и нямате време да вкарате един донгъл в USB-то и да ползвате мишката, ползвате Bluetooth, нямам идея, но има Bluetooth. Тази мишка е за хората, които хем искат нещо така геймърско, хем
не искат нещо нали, от най-бюджетните им версии на Logitech, тази мишка е по средата. Имате геймърските функции, технологии, но пък имате гигантското време за работа, което е около 300 часа с батерията, така че да сложите една батерия и да не го мислите в продължение на година, не знам, много време може да не го мислите. И разбира се, няма как да не поговорим, като говорим за геймърска мишка, за различните типове захвати. Logitech сами казва, че тази мишка е предназначена за хората, които използват захвата с пръстите, типа claw grip, както му казват. Самата мишка е сравнително малка, така че ако сте с по-големи ръце и използвате захват с длан, малко може би няма да ви е удобно, затова и самата мишка е предназначена за хора, които използват този тип захват с пръстите. Друго нещо много яко е, отгоре имаме бутон, чрез който може да сменяме DPI-а, както и може да бъде препрограмиран за смяна на до 5 различни профила в Logitech G-Hub-а. Страничните бутони също могат да бъдат програмирани да правят каквото общо взето си искате, отново в G-Hub софтуера. Последно, но не на последно място, имаме PTFE кръчета за ниско триене. Цялата мишка е изработена от доста приятна матова пластмаса, скролът ни е гумиран. Както казах, тази мишка е нещо по средата. Не е от най-бюджетните, даже бих казал, че не е бюджетна, но не е хай-енд геймърска типична мишка, която е примерно над 200 и 300 лева. На мен лично ми е интересно как хората ще намерят начин тази мишка да я модифицират и да я докарат до някакви свърх ниски грамове. Защото да, ако се разгледате в интернет, за предшественика му хората са правили доста интересни работи. И в крайна сметка, коя е по-добрата? Ако питате някой абсолютен Logitech фен, може би ще ви отговори нещо по-различно, но за мен тук Logitech са направили това, което е нужно. Именно имаме по-лека мишка, имаме хубавите свичове, един от по-добрите сензори и разбира се PowerPlay функцията на тук, която е може би една от основните промени за самата мишка. Аз мисля, че това е победа. Победа и пак победа. Ако искате още информация за Logitech G309, линкът е долу в описанието на това видео. Ползвайте моя промокод, за да пазарувате в ardes.bg. Той ви пести пари, помагате на мен. Всички сме щастливи. Благодарности отново на ardes.bg, че правят тези ревюта възможни. Надявам се да са ви полезни по някакъв начин, по какъвто и да е той. И се чуваме следващото.